Яде ми се жито. Ой. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite OG. Да, знам, че вече има нов сезон. Просто чак сега стигам да оправя това видео, за което се извинявам. Но, подготвил съм ви и на новият сезон, така че ще го гледате възможно най-скоро. Преди това да се случи обаче, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Знам, че нямам много видеа на Fortnite, но пък за разлика от това, играя с вас на лайфове. Така че идвайте просто на тях и ще цъкаме заедно. А линк към стрим канала ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Ей, Сашко! Ако не направиш 10 килата, 3 от приятели. А, ти го слушам вече от не знам кога. Или не, ако направя 10 кила, ще дойдеш до Търново, нали? Добре, сега само гледай. Знам ги твоите номера вече. Давай на парка да скочим, да се разходим малко. Оле, чакайте, че няма аудио на играта. Мале, къде кацнах? Защо ми се беше изключило аудиото? Оле, аз съм розова за момиченце, най-накрая. Ама ти не си момиче. Ай, мъжко, Сашко, разберете! Абе, момиче съм, престани да ми... да объркваш мозъците на хората. Използва voice changer. Айде, искаш сами, иска първо! Лагна ми! Снимах си личната карта, Готи може да потвърди. Готи е лъжец. Фотошоп! Да. Мри бе! Ай, ти! Абе, ние играем трио, бе! Да, бе. Добре. Трима сме все пак. Свърчиха ми патроните, но ги убих. Нямам нито един патрон. Аз пасам крас. Така. И то май не останаха повече хора. Аз ги нокаутирах. Да, нокаутирах ти. Така, нямам шилд, което е ло, шо. А, кой ги фърля тия? Гледай, Сашко, не ми казай, че си... храст. Ето, с такива са отборници играя аз. Бели страта. Тук няма баунтита сега, нали? Не. Оу. За жалост няма. Патрони. Аре бе, искаме да помпа просто и да си хвала. Там в моята къща имаше. Давайте към тютът. Оле, тук и колите не се карат. Доброто. Ле. А ние се върнахме в ферата на динозаврите. Има голф количка, бе, деца карат. И ATV-тата. А, да, и ATV-тата, да. Аз на къде отивам, бе? Оп, човек. Чакай, пия шилд още. Къде отиде шилда, бе? Мога ли да питам защо сте на майната си? Аз мога ли да питам, що още си там? Да, защото... Каза вървете към тютет. Долу на караваните. Майко мила, и сега ще умрат и трябва да ги керя, бе. Това ми вкара фол демидж. Фол демиджът е много щупен. Нокнати този. Браво бе, Сашко! Мале, аз му разбих камчето. Леле, на едно е! Леле, как ми краде киловете? А, ти каза 10 кило да направя. Ими дай, иначе те трия. Тоспак. Къде? Не, тя сега ще го вземе! Магави ще го вземе. А, чакай малко. Кой го взе? Аз. Има още един. Крама съм. Сашко го взе той. Боли.
Преди да продължим, ще направя бърз анбоксинг на слушалките и ще ви разкажа малко за тях. Още на кутията може да научите адски много за слушалките. След като разопаковаме, първото нещо, което виждаме е кейсът на слушалките, а вътре се намират и самите те. Имаме едно бързо опътване как може да ги свържете с компютър или конзола. Имаме различни размери тапички, което е адски готино. И разбира се, кабел за зареждане. Отделно имаме и кутийка с адски много книжки и информация за слушалките, плюс готини стикери на InZone. Слушалките не стига, че са изключително елегантни, те са и без компромис със звука. Технологията им за шумопотискане е 10 от 10. В момента, в който си ги сложа и ги активирам, абсолютно нищо не чувам от околната среда около мен. Освен това, животът на слушалките с едно зареждане е 12 часа и с до 24 часа общ живот на батерията с кутията за зареждане. Нещо, което мен лично адски много ме кефи, е връзката USB-C донгъл, който ни осигурява забавяне под 30 милисекунди и това да ползваме слушалките на компютър, конзола или телефон. Фактът, че са безжични, ги прави още по-добри. Освен това си имат и вграден микрофон, което автоматично ви спестява други разходи за допълнителни устройства. А сега да се връщаме към играта и да ги разбием. Много ме боли. Некви тук, ама... Оп, долу. Припаднаха. Леле, това е най-щупеното оръжие. Тук буквално има лут за целия сервер. Габи, хилни. Добра. Тук някъде имаше... Така ще имам да лутна останалите. Хора! Майко мила, какво ги направих, ей! Златен скар? Не, райфъл, не е скар. Нищо ще го взема. Въпреки, че другото оръжие май е по-щупено. Какво стана, Сашко? Аз съм с 6 кила. Никога там пара. Короняса име? То. Ай към тилта, чото на там е зоната. Всъщност ще направи ето така. А те са взели оръжието. Елате към тюте, трябва да търсим шут. Човек, аз се чуя, че не мога стрия. Няк. Някой такова. Дабъл шотгън, ако някой иска, аз не го харесвам тоя. Аз повече това не мога карам. Кое е сноуборда? Що, пребили се? Той пак е умрял почти миля. Къде да го търсим този народ сега? Някой шилт ако види случайно. Хора, хора! Нок! Най-вероятно има и приятели наоколо. Да. Гаврен? Да, другия го убих аз. Добре. Браво, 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 мачкаме ги. Давайте да ходим в зона. Към дъстито. Ти какво е лагото ми? Дигал ли? Да, дигал е. Що с го взима? Хора пред нас, идвайте. Къде е пин? Ай, тук във водата някъде заминаха. Летят. Заражете ги. И някой стрелна. Аз. Прекъсвам от мен. Ооо, този е потен! Герферот! Помощ! Ух. Майко, няма шилт, няма шилт! Нок! Нокнат съм. Още един! Каска! А, моля, какво стана тук? Вдигай Сашкото!
Вай, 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 вай. Мютнат ли съм? А, не съм. Не. А, и този има медкит. Има и такова. А, има рифт. Този дигал го заебавам. А, има и базука, ако някой иска да вземе. Аз ще я взема. Така. А, нагоре до дървото. Имате ли ракети? Вземете рифта, вземете рифта. Имам точно две, ето. Добре, вземи и рифта обаче. Добре. То не мога да носи повече, заеби. И ще ги взема за всеки случай. Така, ае, Сашкото ми взе хила. Ела, не стига, че я носим. Ела тук, кого носиш, без смешка. Дай, айде. А, жива и здрава да си. Носила съм го. Колко дай, кила да си? Абе, какво значение има? Дали да те че махам ми, от приятели? Ти ми ги взимаш? Моля, ще видим накрая демиджа. Как се състезава с мене? Защо няма хора? Насреща се стреля. Къде? Нататък в тая посока. Еми, айде. Да, има и търпове тук. Има шилд, ако някой го иска. Охо, бързо, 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 бързо. Ей, сега сва дори да, наши. Ей, добре, че съм списала и да ви казвам да се стрелям. Тук някъде долу са. Да, вътре. Има и хора два. Мале, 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 разбити, разбити! Майко! Демиджа, поеми, поеми! Тук има чек-джек. А, има ли лав скар? Този джък-джък няма да откажа да си го взема. Але тая помпа колко я мразя. Яс. Еми... Долу... Няма да ми взимаш килвете, ей! Ей! Еми... Три сме най-вероятно. Дайте насам! Тук има доста за прикриване. И гледайте за стрелба. Ама, бака, хайграунд. Тука има хайграунд. Бая хайграунд има. Проблемът е, че сега ако изкочат и тримата на един от нас, е така как сме разделени. Сашко, ела насам! Бе, като си знам днеска късмета... Ще ми се строя, че изобщо няма са тук. Защото не са тук, те най-вероятно са извън зоната, даже защото не могат да ходят. А, тук има някаква мисия да си взема джудженце. Нищо, поне се дръсвам за гъби. Няма ги. Някой умря? Значи не са от един до всичките. Ето няма как да се бе. А казах... Това има рифт. Не, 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 изчакай. Той трябва габи да има два рифта. Не, не, казвам, че може... Оп, рифтаха, аз ти казах, че са извън зоната били. Оцелен. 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 Скоро е на бяло. Вече трябва да е на бяло. Рифт, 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 рифт. Не, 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 не. Да. Ай, той пича умря. Да. Конструктор Лего, рифт, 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 габи, дай да скачиме горе. Давай. А?
Рифт ни? Ама нямаше, не си ли взел? Не, ето го рифта отпреде. Ами заръжи. Аз мислих, че си взел. Не. Човек, то с нея се взем сега долу. Що бе, сега ще се качиме? С какво? Ти то няма как... Смисъл, има. Ти са щупени. Не можем да строим. Е, от вратата. Чакай. Чакай ма. Заръжете го най-добре, не знам. Да. Просто да не ви сваля демидж. Той може и да е избягал, често казано. Оп, трима зад нас. 27. Човек горе! Да, вече съм долу. Ето тук до мен е. Вече отгоре над мен има един. Един е посмъртен, долу е. Един има тук и горе има един. Къде е? Точно на буса. И един отгоре на хълма. Ревайва се, приятеля, първо. Да. Мрях. Идва още. Бягай. Мале. И сега какво? Две в едно ли съм или? Две в едно ли съм? Едно в едно си. А, да. Къде? Ми лутваш там някъде. Доколкото чух аз. Чакай. Да, ревайвец. Айде в петата! Мале, помислих, че го рибутна! Ама аз не го виждах до последно! Така, 15 кило е любимото ми число, разбира се. 3700 демидж. Сашко, да те махам ли от приятел? Я кажи колко кило имаш. Спи работата. Еми явно трябва да те махам. Чакай. Имам 9 кило. Смятай! Безобразие, не те познавам. Мисля, че се получи доста добре. Надявам се и вие да сте доволни. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!